Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Crazy Walls. За жалост обаче играеме Team, понеже солото няма никой. И просто реших да започна Team. Така, да се надявам, че то пич няма да ме цака и да ми взима много нещата. Аз затова трябва побързам и да си взема всичко за мен. О, лъки блокче, колко яко, това ми трябва. Така, предния път, когато се опитах да снимам на тоя гейм мод, сървъра крашваше, имаше някакъв проблем. Да се надявам, че сега всичко ще бъде окей. Защото предния път всички се изнервихме. Направих 3 клипа и трите завършиха с фейл, понеже сървъра гаснеше някакво. Така. Охо. Ай, така, дали няма повече неща? Нещо ми се струва, че дропа много повече, не знам. Само на мен ми се струва. И тук са набъхали адски много. Нямам идея. Имаме 3 минути още. Ще се справим, ще вземем доста неща. Да се надявам, имам 3 блока. Oh, fuck. Така. Вземем всичко, ако сървиме носа. Още един блок, бас якото. Голд, емералди и тук. Кой беше най-важното? Емералдите ли бяха? Май да. Леле, още един. Мале, тук е наистина много, много лъки. А той е моя пич, какво прави горе, не мога да разбера. Той няма ли да слезе да покупае малко? Аз тук често всичко си взех. Той никакъв го няма. Нека го отворим през това време ние. Какво ми се падна? Редстоун 3. Паяжина. Така. Бол ми се падна. Окей. Някакъв обикновен бол. Нищо хубаво не ми се падна май. Може да ми се паднат и други неща, и брони някакви май. Не съм сигурен. Я да видим. О! Волф! Яко! Ама него ще го убият много бързо. Леле, имаме 2 минути до Green Wall-а. Аз все още си купая тук. Но това е за мое добро. Защото после ще ги разкъртя. Поне се надявам. Ако той е наш, обаче нищо не е направил, което го очаквам. Понеже не го виждам абсолютно никъде. Може би нашите изкъртят. По-скоро мен. Какво се разхожда горе? Оле, мале. Тайната стайчка. Така, колко станаха? Много станаха. Имаме 2 минути, на 1 минута се качвам горе. За жалост няма да мога да енчант на май, няма да имам време. То аз ще се побъркам, някакви брони имам ли по себе си? Да, имам айран брони. Значи ще трябва да си взема някакъв по-ОП слот. Оп, още един лъки блок. Топ, май всичко минахме тук в тази мина. Някъде ако съм пропуснал, здраве да е, оф, изпуснал съм и той емералд, те са важни. Редстоуна, мисля, че за почваните ми трябваше. Така. Еми, окей, пичове, мисля, че ограбихме абсолютно всичко. Така, да видим сега в шопа какво може да обменим. Значи... Power. Добре, 10 string, прекрасно, имаме Powerball. Gold, затова ми трябва темералди. Holding this gives you. Добре, speed ми дава. Sharp обаче. Да, ще взема това, speed не е най-важния. Ще взема това, ще взема това. И за друго не ми стига. Окей, най-важните неща взехме. Ето така. Освен това имам още лъки блокчета. Да се надявам, че ще извадя късмет. Нищо. Добре бе, чакайте бе. Как така? Бол? What? Добре да си изпалнем Пикачу! Така, да, взех голд, обаче не ми стига. Нека си взем златни ябълки. 4 златни ябълки, прекрасно. Прерахедове. Така взем по... Ей, нямам голд ли бе? Фак! Така. Enchanting table, бързо. Breaking! Shit! Fuck. Protection. Окей. Както казах, аз стоя моя, не го виждам нещо. Докато ми е с мен. Player head-ове ми трябват. Което значи, че трябва да ги поубивам малко. Right click. Oh, super lucky block. Please, бъди, super lucky. Please, бъди.
Бъди супер лъки. Доге, пази се да не гръмне. Някакъв мега як меч, я да видим. Чатнес 3. Оооо, бич. Фаталити. Той го пръснах. Взех плеер хед. Армор. Хилинг. Уепън. Армор. Projectile Protection. И той ли панталон ми е взел? Дуф каскица. Оооо. Колко яка каска. Пичове. Ти догито ли ще ме убиваш, бе? Ти догито ли ще ми убиваш, бе? А? Нещо май не позна. Миск. Хилинг. Уепън. Уепъна ми е супер лъки. Тъй че дайте пак да се промен армора. Нокбек, камбрейкинг. Протекшън панталон. Projectile Protection броня обаче. Добре, нещо на броните не ни върви. Пичове! Мисля, че се спа... Ей, пак ли каска, бе? Пак ли каска? Fire Protection. Shit. Добре, не моля да я направя Protection 5, та каска, я да видим. Я така. Не, това не мога да комбинира. Shit, окей. Меч, какъв смайт? Sharpness, sharpness. Protection. Protection 2, панталонки. Оу, харесва ми. Sharpness 1, Sharpness 1. Нямам повече плеер хедове. А, имам още един плеер хед. Арчери. Power 1. Окей, нека взема арчерито. Пичове, нацепихме се яко. Тим са лайф 4. Бум! Някакъв... Мега 5. 4. Power 4. Оле, боже, е с много стрели. 11 тяло килм. Тук някъде трябва да има обаче пак такъв... Ето го! Супер лъки блока! Проблема е, че сега не знам какия пичове къде са. Я да видим. Дано наистина е супер лъки. Туф, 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 туф. Аре, давай, давай, давай! О-о. Много е лъки, да знаете. О, пак, тук умрях. Тук умрях. Няма, когато са тим виждате, пичове, не става. Сега ще направим още една игра, за да ги разбием. Така, пичове, започваме с втората игра. Помолих то пича не лефтва, понеже предния път видяхте какво стана. Той се радва, че има човек с ранг ютубър в отбора му. Странно. Нормално се радва. Нищо, че не ме знае. Така, голд е много важен. Голд е много важен. Трябва да има много голд, много голд. Много емералди, освен това ми трябва за диамантените. Трябва този път да внимавам. Трябва да ми 9 стринг ми трябва. Е, брат, не ми взимай голд. Ай, той ще ми вземе всичко. Дай поне голд да си взема аз. Поне голд да си взема аз. Да мога да си взема тия простотийки. Той ми взе целият емералд, бе. Аз не останах с емералдчета. 5 емералд имам аз. О, тук има още. Браво, брат. Мерси, мерси, мерси. Поне ще мога да си взема бронята. Ограхме всичко с това пич. 5, 6. Ще мъничко ми остава. Оп. Вече мога да си взема такова. Тук емералд, че си изпуснал. Моя си е. Така, време е да изядем и това. Тук е това скрития рум. Ох, лагна! Ай, сървъра. Нещо. Нещо. А, не ме радва това. Емералче. Поушънче. Стримчета повече не ми трябва. Ай, шит, какво стана с сървъра? О, пичове! Аз съм заклещен. Добре, отклещих се. Така. Там тук остана едно е такова. Редстоунче. Там също. О, навън твое времето направо уникално. Така. Да им сега друго, не ни остана май. Време е да купуваме, само да отворим леки блокчетата.
Ооо, пак вълче. То път ни се паднаха и две по-яки неща. Пъфърфишън, то трябва да е с нокбек, нали? Да, 4 нокбек. Така, първото което е, ще си вземем бол с пауър. След което ще си вземем емералд. Тук има ли емералди? Не, значи трябва да си вземем най-ОП. Мече този. След което ще си вземем... Чай са голд, и за това трябва голд. Трябва да си вземем това. За друго аз няма да имам. Затова ще си взема две такива. След което ще си взема инстант хелтки. Три инстант хелтки, които се стакват, което е яко. Затова нямам. XP. Си наредя това. Това какво е? Silver Fish. Колко ли ще ми помогне то Silver Fish? Така. Сега ми остава много повече време. Понеже както виждате с този пич. Изкопахме всичко. Има някъде скрити честове, но за жалост аз не знам... А, ето там има един. Не знам картата на Изус и не мога да... Видя къде са, но споко. Якото че имаме две ендерперли, може да избягаме по някое време. Оп, имам още редстоун, я имам сега какво мога да направим с него. Моля да взем нещо повече. Може би почна, че нещо. Ай, тъп, нямаме голд. Може да би ще взем още експириенс. Ето така. С една минута пада грин лола. Така сега къде ни е enchanting table? Пич, ние enchanting table ли нямаме? Ето го, така. Първо това. Please, unbreaking, баси късмета. Два пъти подред ми се пада unbreaking. Оп, не тука. Оп, protection че, супер. Имаме 30 секунди, ще ги enchantнем всичките. Колко имам? 2 по 6, нека... О, projectile, стига бе. Projectile, fuck! Не. Добре, извадихме малко гаден късмет с тия неща. Но, каквото такова пичове, този е оставил тук динамит. Брат, пали. След малко трябва да запалиш. Давай, че падат. Стените падат, брат. Окей, гръмна го. Хелп. Брат, аз умрях. Браво. Много як тим. Добре се справихме. Направо ни гръмнаха. Не знам как гърми то толкова бързо. Често казано, тук има хакер, то няма как да се разбере. Сърва да е с такова, с боя от 1.8 и може да се спами, тъй че някой ако е с хак, направо може да ни направи на кайма. Пичове, за жалост не успях да стигна много далеч, първата игра даже стигнах по-далеч. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така искате още такива мини игри, мога да харесате този клип, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Бурчак с мен, ще си на следващия клип. Бай-бай!